Дара гледаше в металната маса. Бе необичайно мълчалива и сериозна. "Здравей, Дара", прошепна татко й. "Как си, принцесо?" Тя го погледна и се усмихна, почти както преди. "Добре съм, а ти?" "И аз съм добре, доколкото бих могъл да бъда предвид обстоятелствата", отвърна Даран. "Татко, ти защо го направи? Кажи ми", проплака Дара. Сърцето на баща й се сви. А сега какво щеше да й отговори? "Миличка, аз не знам какво ме накара да го направя. Наистина, всичко ми е в мъгла. Не помня." "Ти не помниш, така ли? Аз ще помня тази нощ до края на живота си." Дара едва дишаше. Татко й я погледна. Видя как едва си поемаше въздух. Сърцето му се сви. Осъзна колко я бе наранил. Как тя се мъчеше да му прости, да намери оправдание за постъпката му. "Татко, много искам да е както преди. Искам мама да е тук. Искам братчето ми да е тук. Иска ми се да не го бе правил. Липсва ми семейството ми. Татко, липсваш ми и ти. Липсва ми човекът, който бе преди. Ти разруши всичко." "Съжалявам, миличка, наистина съжалявам", проплака Дара. "Можеш ли някога да ми простиш?" "Не знам дали мога. Много искам, но не мога. Истината е, че те мразя. Много те мразя." "Не говори така, принцесо. Не съм ти никаква принцеса", извика Дара и запуши ушите си с ръце. Психоложката докосна рамото й. Дара не реагира. "Мразя те. Мразя човека, в който се превърна. Мразя това, в което ме превърна. Не харесвам нито теб, нито себе си." Даран се изпълни с гняв. Опита се да се съвземе, но не успя. Ръцете му трепереха. Бе почервенял целия. Пак изглеждаше като онзи човек, който бе убил семейството си. Демонът в него се бе върнал по-силен. Дара го погледна и се отдръпна, опитвайки се да се защити.